Емануил Васкидович е буквално задържан от свищовските първенци, която минава през града, защото им трябва такъв начетен човек, учител. Това е човекът, който прави първото училище светско тук. И някой казват, че не е така, защото в него се е преподавало на гръцки. Да, гръцки, защото това е изискване на хората, на чорбаджиите, които плащат, защото гръцкият е основен език в търговията. Няма как. Това е изключително начетен и ерудиран човек и показателно е само следното. При основаването на читалището, той е един от основателите, той дарява от личната си библиотека 800 тома книги, както пише там, на разни езици. Не цялата си библиотека, а 800 тома от библиотеката си. За времето си това е невероятно. Дарителският жест от негова страна също говори много. Не просто, че човекът е широко скроен, а че човекът вярва. Вярва, че тия книги не се дават ей така, а се дават за да послужат. Открий буквите и ценностите в българската азбука на чудесата. Виж ги всички на Чудесата.бг.